Стил Джим. Тежести музика под попада. Бациненко гледа строго. Йоу, започваме. Отивам на фитнес, килата да стопя. Влизам в Стил Джим, викам не ще ги строша. Музиката бие, баса кърти пода. А Ненко ме гледа, знам, че идва тормоза. 2 упражнения по 15 броя. Викам лесно и бързо влизам в строя. Той се усмихва, тихо гледа ме в очи. Аз още не знам какво ме чака, нали? Добре, ама по 6 серии. Коню, ти май се шегуваш с мен. Пак ли ще ми майката днес? Той вика спокойно, това е загрявка. А аз вече дишам като стара бабка. Стил Джим, тежести до пода. Влизам с усмивка, излизам без поход. Стил Джим, баса трещи. Бациненко вика, айде още 3. Стил Джим, краката триперат. Викам стига, звездите ми светят. Стил Джим, пак съм тук днес, защото след тая болка идва прогрес. След първата тренировка дивана ме държи. Много лежах, някой да ме вдигне крещях. Казвам му, баци, ти направо ме уби. Той се смее. Май не бях в настроение тогава. Сега го питам преди всяка тренировка. Настроението взели, да знам да се подготвя. Той само кима, гледаме със смях. Аз вече знам, пак ще има страх. Айде още 2, можеш. Коню, пак ли ще ми майката днес? Само още серии, после почивка честно. Но истината е, колкото и да мрънкам аз, утре пак съм Стил Джим, ставам по-корава пак. Не се отказвай, Силата идва, когато мислиш, че нямаш повече. не се отказвай, Силата идва, когато мислиш, че нямаш повече. Стил Джим, тежести до пода. Влизам с усмивка, излизам без поход. Стил Джим, баса трещи. Бациненко вика, айде още 3. Стил Джим, Стил Джим. Стил Джим. Бациненко вика, айде още 3.